Егати, 10:40 в момента. Аз дойдох в 8 часа, бях тук. Само разтовариха чак. Снимах от едно клипче тук. Отидох до... Ама са има някакъв, си качва багажа. Нямаше хора, камионите ми седат на дискордията. Платен паркинг, леки автомобили, 50 кинта на месец. Мацка, дали от паркинга можеше да я питам колко взимат за камиони. Трансмонд. Тук има 300 фирми държат складове. Чай сега да го изчакам дискордията, защото не мога да вземе завоя. Те са специалисти. Даже сега ще му върна назад. Вземай го, бе. Дубките. И така. King of the Road. Много ме яд. Миналата седмица изпуснах една Скания уникална. В смисъл на много добра цена. Ще изпадне друга. Значи не е била за мен. Също, щом се я продали на друг. Автосервис. Сега в момента автосервизите върват много яко. На тия дупки тук, тия горива некачествени, само сервизите имат работа. Кастелон, керамикс. Тия продават таракотни плочки тук някакви. Е, гати, на тия дупки не мога да стабилизирам телефона. Сигурно ще ви стане лошо, докато го гледате това. Аре, бандът, много весело и така. Днес е четвъртък. 5 май. Ох, ай.